Важна част от заложените за тази година инфраструктурни планове на община Казанлък е ремонтът на детски градини и ясли на територията на общината, както и облагородяване на дворните пространства в детските заведения. Сградата на детска градина Роза 16 с внедряване на мерки за енергийна ефективност, отнасящи се до ремонта на покрива на сградата, подмяна на дограма, полагане на топлоизолация по фасади. Припомняме, че през изминалите години голяма част от детските градини и ясли на територията на община Казанлък вече са цялостно ремонтирани, както е подменена отоплителната инсталация. Предстои на част от тях да бъдат обновени дворните пространства и местата за игра. Изграждане на два броя детски площадки в двор на детска градина номер 3 на стойност 35 000 лева. Детски съоръжения за детска градина номер 2 Снежанка на стойност 8 000 лева. Също детски съоръжения за детска градина номер 6 Еделвайс на стойност 10 000 лева. Комбинирано детско съоръжение за детска градина номер 9 Слънчице за 6 000 лева. Изграждане на две детски площадки за игра и закупуване на детски съоръжения в детска градина номер 13 Мечопух за 13 000 лева. Също така детска площадка и закупуване на съоръжения в детска градина номер 15 Звънче за стойност 8 000 лева. Ремонт на дворното пространство и изграждане на детска площадка в детска ясла Пролет на стойност 72 000 лева. Изграждане на такава в двора на детска ясла Детелина на стойност 18 000 лева. Основен ремонт на детска площадка на дворното пространство и изграждане на детска площадка в детска ясла Надежда на стойност 57 000 лева. Изграждане на детска площадка и доставка на детски съоръжения в двора на детска ясла Васил Левски на стойност 19 000 лева и проектиране и подмяна на отоплителна ВИК инсталация в детска ясла Васил Левски на стойност 90 000 лева. Освен обновяването на детските заведения в община Казанлък, също в бюджета за 2022 година е предвидено и изграждането на нова столова в детския лагер Паниците на стойност 52 000 лева.